Здравейте, уважаеми зрители за нашия канал Обектив, който е в YouTube. Намираме се в град Съединение. Тук до мен е Илия Алов, един от организаторите на това събитие, а в дясно от него така атрактивен господин Баши Бузук. Как се казвате вие, господи? Казаков си казвам. Ники, откъде сте? Град Габрово. Това като участие? Като участие, първо участие. Добре. А сега отидем към Илия. Илийка, адмирации от моя страна, от много хора, много от твои съграждани тук на Съединение, защото благодарение на теб, малко звучи нали, нескромно, но си точно така, се прави тази възстановка. За коя поредна година го правите това нещо? За седма поредна година го правим тази възстановка. Като я правите тази възстановка, гледам, има доста зрители, има доста участници. Също така, Баши Бузука, как преди малко представихме, има и редовна турска армия. Вие колко човека гордо на тази възстановка участвате? Около 80-90 човека ще участваме на възстановката днес. Има, доколкото разбрах пак, участници от, може би, цялата страна. Цяла България. Говорим за Хисар, Копривщица, София, Своге, Габрово, Пловдив, Батак, Лисичево. От почти цяла България имаме участници. Идеята каква е? Защо го прави това нещо? Моменти от априлското въстание. В Голямо Конаре сме се готвили за априлско въстание, но не сме участвали. Но искаме да покажем на младите и на по-възрастните как е било, какво е било по онова време. Илийка, голяма артилерия. Това друг път не е имало толкова много череши от общата това. Как ще го обясниш? Еми, ние си ги правим. Тук за това ги изкарваме. Днеска да ги видят хората. Колко са като брой? Днес са 16. Има още, но не са докарани. Днеска няма да участват. Всичко това участва днеска в днешната възстановка. Да. Браво, Илийка. Адмирации пак. Благодарим. Уважаеми зрители, това е един от инициаторите. Аз се представи, как се казва? Казвам се Петър Кържелийски и съм от град Съединение, родом, нали, бившето Голямо Конаре. Така. Другата възстановка къде ще е? Следващата възстановка е на 1 май в Копривщица. Там по традиция си участваме всяка година. Другата? После, мисля, че в Батак следващата седмица. Те първа започват възстановките. Почти всяка седмица имаме участие. Имаме много приятели от цялата страна, участват и просто ние сме един вид задължени да им помогнем и на тях. Благодаря, мерси много, да сте живи, драги. На 21 април в селото идват поп Груйо Бански, Атанас Калоянов и Брайко Механджийски, които донесли кървавото писмо. Писмо Генковски. Вчера пристигна в село Неджипага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станал в оборишкото събрание, повиках няколко души юнаци. И след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Нюджура с няколко заптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака.
Пушките гърмят, придружени от ека на черковните камбани. И юнаците се целуват едни други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Копривщица, 20 април 1876 година. Тодор Каблешков. И на турци, и на турци от Русия! Оръжие, братя! Оръжие!
не засегна. Бурята не сминала на политически водачи, които след срушаването на възстанието били арестувани. Поп Иван Генов, поп Тодор Райков, Тодор Маринчешки. Бил тежко изпитиран и след 3 месеца през той в болница починал в Марси. Поп Иван Генов били осъдени на смърт чрез обесване. По щастливо стечение на обстоятелствата, детето изчезна безследно от затвора Ташка Пия. По време на инквизицията... ...паметната 1876 година. Супер! За топчета за снимка. Уважаеми зрители, това е господин кмета на община Съединение. Господин кмета, я се представете и два въпроса ви задам. Атанас Балкан съм, кмет на община Съединение. Участвам активно в сдружение Голяма конарска чета от самото създаване. Вашето мнение за тая възстановка, която е невероятна и... Създадахме ги, ние сме над 35 човека самото сдружение. Целта ни е да поддържаме българския дух, да възпитаваме децата си в същите традиции. И мисля, че за момента добре се справяме, няколко години се представяме много добре и виждаме отзивите на населените места от община. Благодаря ви, адмирации от мен и от всички зрители на нашия канал, да сте живи и здрави, продължавайте се така. Благодаря, да живее България!